Щом гледаш това видео, значи търсиш план Б за доходите си. Знам как се чувстваш, защото преди 4 години и аз бях като теб. Работех от 8 до 5, в повечето случаи 6 дни в седмицата, домакински задължения, деца и така ден след ден. Заплащането съответно доста ниско, което ме караше да се чувствам непълноценна. Тормозех се, че всичко пада върху плещите на съпруга ми и търсех начини да помогна. Винаги съм работила допълнително, за да подпомагам семейния бюджет, но това е било за сметка на голямо физическо натоварване и безсънни нощи. Работех в шивашкия бизнес, казвам работех, защото преди 3 години взех дълго обмислено решение и смених местоработата си. И в този период, след 8-часовия работен ден, и след като приключах с домакинските задължения вкъщи, аз шиех до 12 през нощта. Чувствах се изморена, изтощена, без енергия. Търсех начини да променя това. Намерих възможност да работя допълнително и това ми донесе удовлетворение. На първо място подобрих здравето си, моето и на семейството си. Това, че съм полезна на хората да се грижат и подобрят здравето си, а и доходите си. Мога да върша дейността си, без да се налага да съм далеч от семейството си, да напускам населеното си място. Научих се да бъда по-уверена в себе си, в действията си, в целите и мечтите си. Получавам доход, който прибавен към основния ми такъв, ми дава нужното спокойствие и се чувствам пълноценна. Да, работа се изисква и тук, като във всяко едно начинание, но е необходимо и тя да ни носи удовлетворение. Ти как мислиш? Да, парите не са най-важни в този живот, но са важни да живееш най-добрия за теб живот. Кой няма нужда от тях? Защото където и да отидем, те са ни нужни. Радвам се, че открих начина, по който да изкарваме ни добри доходи, при това законно. И да се чувствам полезна за хората около себе си. Да дам един добър старт в живота на децата си. Тази възможност ми даде точно това. Здраве, свой бизнес с минимална инвестиция, доход. И ти можеш да я имаш, стига да я поискаш. Аз ще ти покажа как и какво правя. Защото финансово стабилните хора получават доходи от няколко места. Така рискът е разпределен и дори един от доходите им да се откаже нестабилен, те винаги имат алтернатива и вариант да подсигурят ежедневните си нужди. Всички знаем, че често възникват и непланирани разходи от всякакво естество. Най-вече в такива моменти човек оценява колко е важно да има план Б, т.е. поне още един доход. Замислили ли сте се как би се почувствала приятелката ви, ако точно ти си причината да прибави към заплатата си още 500 лева? Как биха се почувствали родителите ви, ако пенсията им се повиши с 400 лева? Как би се променил животът ви, ако вашите доходи нараснат с обем от 1000 лева месечно? Ето това ще ти дам. Точно това. Свобода. Не е ли това всичко, което искаме? И ти можеш да я имаш. И лична, и финансова. Свободата да правиш твоите избори, а не защото някой ти ги налага. Всеки, който има желание и постоянство, ще има свободата да сбъдва мечтите си. Аз сбъднах част от своите. Искаш ли да сбъдваме заедно? Остави координатите си и аз ще се свържа с теб. Очаквам те.